Okay, tudi jaz priložim se štato na tapke, da? Кога се очертава да е първия тест, след още две лекции, значи след две седмици. Да. Какво? След две седмици. Ще ви кажем предната лекция спокойно. Първата седмица или втората седмица на ноември, зависимо с как се движим с плана. Окей? Така, устроен. Добре. Сега, има някакви важни нещица. Така, чете ли се? Добре. Припомням първо важни команди от предните лекции. CD командичката сменя директорията, в която се намирате. Точка, точка беше предната главната директория, точка ви е текущата директория. С тиренце се връщате там, където сте били преди малко. Първа да командата ви казва къде се намирате в момента, защото може да имате следния неприятен трик, в който влизате в една директорийка, да кажем user, share, doc, тук нещо с... Така, намирате се и тук е така. И вие знаете, че се намирате тук, защото това ви е изписано в началото на реда, нали така? Ето е тая магия, е тук е така. Обаче, спот PS1 равно на... Така. Сега, на CD root е... Спот PS1 равно на... Слеш, така, експорт, PS1 равна, така, добре, CD слеш. Да, това няма да мине при мен. GitHub. CD съм си бълва райтно. Нещо не работи както ще. Така. Добре. Първа дъл ми показва, че намирам тук. Ако кажа CD... нагоре. Var... lib... LXD... Тук няма ли нещо? Топа не мога да... LXCLS... Еее! Като напиша CD и се пребавам. Идеята е, че така може да си направите промпта, че да не виждате къде се намирате и поради тази причина имате командата PWD, която ви казва къде се намирате в момента. Print Working Directory е... Какво? Print. Да ти я покажа. Така. Листване на файлове с командичката ls, тя има много параметри, няма да ги засягаме сега. Копиране на файлчета с командата cp, съкръщение от copy, mv, съкръщение от move. mv се използва освен за move и за rename на файлове и директорики също. rm за изтриване на файлове и директорики. Виждали сте тия команди вече да ги използваме в предните лекции, затова просто ги засягаме тук. urn се използва да създавате симлинкове и хардлинкове. След това ви трябва тези две командички, mkdir, с която може да създавате някаква директория, rmdir, с която може да премахвате директория. rmdir работи само ако директорията е празна, т.е. няма файлове и директории вътре. От друга страна, rm командата има една опция -r, която е много хубава и изтрива всичко навътре, каквото има в директорията. С опциите, някои хора едно време много се базикаха в началото, като запознавахме с Linux, че командата е съкръщението rm не е съкръщение от remove, ами от readmail. И съответно има две опции, -r и -f, за readmail, readfast, или за да го прочетем по-правилно, remove-recursive-f-force, т.е. не питай за нищо. И когато го направите това нещо върху slash, е много красиво изпълнение, защото си застирате абсолютно всичко. Когато сте имали мрежови файлови системи, монтирани в тази файлова система също, и на другите компютри също им изтирате файловете, но е яко. Препоръчвам да пробвате поне веднъж. Какво? Зависи пак и времето на рамото. Има файл, който е много прозор.
чеката на толкова бяха при споменати. Да. Така. Имаме следващите тъпи командички. Touch create файл, или ако вече имате файл, който е бил с направилище от тренутната или седмица, то му променя датата на последна промяна до текущия момент, в който вие сте изпълнили тази команда. Ехо разпечатва на екрана, каквото сте написали. Просто ехо По-нататък ще разберем защо ни трябва тези неща. Имаме интересни командички надолу, които няма да се спираме. Единствената, която ще ви покажем, ще използваме повече, е cat. Примерно cat etc group. За да може да... cat е съкръщение от concatenate и идеята е да отворите един файл и ред по ред да си... ред по ред да ви изкара информацията на екрана. Останалите ще ги разглеждаме по-нататък, но това е Linux Basic Commands от репото Additional Lecture 2. Разгледайте ги, пробайте всяка една команда на Grizzly, за да ви е малко по-забавно през деня. И така, ти си. Аз съм. Така, нали път си говорихме за Permission. Опитахме се да обясним какво е read, write, execute permission. Това са ви нормални, ще ги наречем permission. Имат един други, които са специални. Специалните permission са три. Set U1 execution, set group 1 execution и sticky bit. Какво правят е малко специфично. Ще почнем с най-лесното. Sticky bit има различно поведение, според зависи от това дали го сетнете върху файл или върху директория. Върху файл приемете, че не прави нищо. Nowadays това е safe assumption. Моля, ако искаш. Няма да нататък. Стики бит върху директория, обаче прави нещо. Това, което прави е да направи невъзможно триянето на файла в тази директория от потребител, който не е техният owner. Бита си казва, защо ми трябва нещо такова и отговора е слащата на директорията ви. Това, ако сте чели файл System Hierarchy стандарта, директория, в която потенциално всички потребители могат да четат и да пишат, тя е сдигнат стики бит, за да предпазим невинните потребители от лошите потребители. Това е просто пример. Следващите два бита са малко по-интересни. Set U1 execution и set group ID on execution. Правят горе-долу едно и също нещо, но нямаш. Върху директории set user ID on execution няма никакъв ефект. Set group ID on execution върху директории кара всеки нов файл, който е създаден в тази директория, да има като група групата на директорията. So far so good. Set group ID върху директория кара всеки нов файл, който бъде създаден в тази директория, да има групата на директорията. Окей? Окей. Страхотно. Set user ID върху директория няма ефект. Set user ID върху файлове, които не са executable, няма ефект. Върху файлове, които са executable, според зависи какви са файловете, може да има ефект или да няма ефект. Върху скриптове няма никакъв ефект, защото това е security проблем. Мори може да ви обясня, ако искате. Върху екзета, т.е. върху binary файлове, които са executable, кара когато файлът бъде екзекютнат, да се стартира все едно го стартира owner-а. Затова ще задълбавим малко по-късно днес, когато си говорим за процеси. Set group ID върху executable файлове има абсолютно същото поведение, но не сетва юзера, който екзекютва. Не сетва юзера на процеса, а сетва групите на процеса. So far so good. Това е добър въпрос, предполагам, ще се създаде с групата на директорията. Секунда. За онера и групата онера ли говориш, или за setuid или setgit битове? За което сега, за setuid. Тук има един трик. Зависи кой копира файла. Значи, ако root копира файла и сте сложили на копия командата -a опцията, което е all, и ще се опита да презърне всички опции на файла, то файла ще бъде копиран със setuid и setgit битовете вдигнати. Обаче, ако root копира файл и не е копирал, не е използвал -a опцията, се създава нов файл, който е executable файл, но няма setuid и setgit битовете. Ако нормален юзер копира файла, няма значение какви параметри подава на cp командата, той не може да направи този файл setuid и setgit. Защо? Защото
CT командата създава, копирането представлява създаване на нов файл и копиране на битчетата от първия файл във втория файл. Създаването на новия файл ще бъде с маската на новия потребител, owner на новия потребител, групата на този потребител. Поради тази причина няма да се създаде директно с setuid setbit. Иначе ако се създаваше така директно, трябва да имаме много сериозен security проблем. Копираме си едно setuid binary от някъде и то просто ни дава рут на машината. Furthermore, всякакви промени върху файл, който има дигнат setuid on execution или setgroup on execution, ще свали тези файлове. Тоест, явно. Според зависи от какви capability имаш, но го тества. Дори си рут. Отново ще е security vulnerability. Като мен имаш преди записване на файла. Да. Тоест по контента на файла. И чамолта също. Да, също. Чон също. Да. И чакай път. Чмот и чон. Това са две команди, които не знам дали ги споменахме. Не. Чон се използва, пише се chown. Използва се да смените кой е owner и коя е групата на даден файл. Има доста детайлно на страница, по четете си. Чмот прави подобно нещо, само че сменя пермишените на файла. Това е детайлно на страница, може да сменяте пермишени, задавайте ги в тяхната numerical стойност или с тяхната символна стойност. И двете работят. Така, но мисля, че твой въпрос не беше въпрос, на който говорихме или се бъркам. Тоест, там спечатлено, че това, което питаше, беше какво става в преместен файл в директория, в която има сетна група ID. Или те бъркам. Мисля, че запитах. Ами съм сигурен. Мари, какво ще стане, ако преместим един файл в директора, която има да тигна до всеки един екзекюшън? Ще го спестваме просто. Ето файл. Страхотно. Имаме този файл, а тук е тази директорика, chmod плюс g плюс s t12. Виждаме, че вече имаме set, set group ID. Да. И копираме AA в t12. Така, сега тук е трики. Да, съм луд. Това е трикът на трики частта. Затова по-добре да направим chmod 777 T12. При което забележете, че случая тук ни остана set гида. И нека да бъде chon chgrp openfest T12. Touch bbb. Cpet bbb в mod 777 точка и openfest локнат е този потребител ctmp ctc, защото трябва да е файл, който мога да чета или по-скоро да му запишем нещо в ccc. Виждаме, че е там това нещо cpccc в t12. Така, забележете, че аз съм потребител OpenFest. И тук направихме групата също, така. Да, секунда, chgrp hackman t12 и да изтрием файла rma t12ccc и cpccc в t12. Оп, t12, така. Аз съм потребител OpenFest, в случая с UID 1001, Git 1001 и само в OpenFest групата участвам. Копирах си файла от тук в тази директория, мога да копирам неща в тази директория, поради просто причина, че тя е read-write-execute за всички. И когато го копирах файла в T12, този файл се появи с... Ако го копирам CCC като DDD тук, ще забележим, че DDD стана с OpenFest групата. Това е идеята, да може много потребители да създават файлове в дадена директория, директно с Group Ownership съответната директория. Причината да ви трябва това нещо е, представете си, че имате 5 потребителя. От тези 5 потребителя искате всички те да могат да четат и да пишат файловете, които те създават в тази директория. Ами най-лесно е всичките да участват в една група. Всичките ги обеднявате, правите нова група, в която те в момента не участват. Създаваме тази група, казваме, това са ни 5-те големи глави, така да се казва групата. И в тази група участват всичките ни тия 5 юзера. Първия фаща един файл, копира го вътре, той вече е group owned. И тъй като може да му направите permission-ите на този файл да е group readable,
или Group Writable, директно имате вече файл, който можете да едитвате тук. И така, това е. Как се нарича това свойство? Кое? Setgit. Да. Добре, някои са някакви други въпроси на тази мишене. Сега е момента. Аз това не мога да се дам, че да. Окей, добре, приключваме с permission-ите, продължаваме напред. Същото нещо, за което ще си говорим е Extended File Attributes. Това е едно property на файловите системи. Не всички файлови системи го поддържат, ще си говорим с тези, които го поддържат. Какво представляват тези Extended атрибути? Представете си един Key Value Store, който е разделен на 5 секции. Всяка една от тези секции вътре има ключове с някакви стойности. That's it. Буквално това са Extended File Attributes. За какво се ползвате? Интересен въпрос. Има доста тулове, които ги използват за своите специфични нужди. Някои неща, които може да направим благодарение на Extended File Attributes са, примерно, POSIX ACLs. Това е начин да дадете право на потребител, който не е нито owner, нито е в групата на групата на даден файл, да прави някакви неща с този файл. Представете си по-добра гранулярност на контрола на това кой юзър какво може да прави с даден файл. Представете си, че имате потребител, който имате някакъв файл, който е с permission 660. Това означава, че онър на този файл може да чете и да пише в него, групата може да чете и да пише в него, всички останали потребители не могат да правят нищо. Представете си, че имате два потребителя, добре, това е тъп пример, с три работи, три потребителя, искате освен онъра на файла, един от другите двама да може да чете в този файл. Най-лесният начин да го направите това е с тези POSIX ACLs. Можете в тях да опишете, че този потребител е направил, че те файл. Това е нещо, което не можете да направите без тях. Т.е. нямате толкова добра гранулярност на контрола, който потребител какво може да прави. Втори пример какво може да направим с Extended File Attributes. Имате две команди, lsattr и chattr. Не съм сигурен колко плата има. Мисля, че е chattr, само едно. Къде и гледаме? Тук мисля, че няма. Има ли? Имаме. Е ти. Страхотно. 19 и 20 ред. Това, което 19 ред прави, т.е. тази команда, като и подадете име на файл, и принти какви са екстендед атрибютите, асоциирани с този файл. Файл атрибюти на екстендед атрибютите. Файлата, команда, не ти работиш. Окей. Други са. Това, което... Да? Само файл атрибют са. Не са екстендед атрибюти. Ето и тези са. Окей. Даден файл може да има някои от тези файл атрибют, които променят какво е поведението, когато използваме този файл. Няма да задълбавам. В Mansta-ницата има детална информация. Два интересни флага са A и E, A от Append Only и от Immutable. Ефективно, ако сетнете тези два флага върху даден файл, никой няма да може да пише нищо в него. Само един е цитата. 50-50. Не, ако направиш Immutable, никой не може да пише в него. Що прави май тогава? Защото админите са глупави хора, не, за да не кажа нещо повече. И не знам защо решават да си вържат гащите на две нива. Първо, append only, не, да не можеш да изтриваш нищо. И второ, да направиш Immutable, да не можеш да изтриваш нищо. Идеята на разликата е, че append only се ползва най-вече за логове. За да може реално ти да добавяш информация в файл, но да не можеш да изтриеш файл. Което е много удобно. Проблемът е, че обикновено този, който може да пише в root.all файлове, може да се смени атрибутите на файла. Често. Не е доста често, да. А Immutable гарантира, че този файл, дори и root, няма да може да го изтрие, докато не си махне този флаг. Кой има правото да слага и да маха този флаг е малко интересен въпрос, в който се надявам да задълбавя малко по-късно днес, ако ни стигне времето. Това, което можете да запомните като TLDR на тема какво са екстендед атрибютите, буквално Key Value Store, който е разбит на 5 секции. Това за какво се използва всяка една от секциите и кой може да пише в тези секции е малко по-сложен въпрос, който ще задълбавим, когато си говорим за Capabilities. Имате ли въпроси до момента? Страхотно. И так, amazes. Пет секции на файлните атрибути.
Да, кеш, който е разбит на 5 секции. Във всяка една секция ти имаш много кейси с вакс. Те ударова. Не. Нямам подръжка за екстенет атрибути да ви покажа. Добре, тогава ще ви покажем тук. Get flat. Просто... Ай, не, не. По интернета ли паре? Get flat. Така. Ето това не трябва. Значи... Идеята е, че имате key value store, като key ви е това име, което вие се слагате, value-то е това, което вие искате. Може да се слагате колкото си искате такива extended атрибути. Затова казах, че има разлика между това, което обясняваш сега Краси, с файл атрибутите, които са special case файл атрибути, имплементирани в повечето файлови системи под Linux. А extended атрибутите са в iNode, един pointer към друга структурка, в която... Вие може да си записвате допълнителна информация. Например, за какво може да го ползвате това нещо? Някои кластерни файлови системи записват, ето в случая SUMDIR, от кой сървър е бил записан този файл първоначално. Или пък може да си напишете неща допълнително за този файл, като например този файл го взех от Пешо. Съответно, from може да ви е името тук, а value-то Пешо. Или взех го от Пешо, може да си напишете какъвто си искате string там до... Мисля, че бяха 256 чарактера на value, нещо такова. Лимитирани са и зависи от файловата система колко точно широк може да ви бъде стринга, и колко може да, да ги... колко големи стрингове може да слагате. Имате две команди, get flat-атър, която изима файл систем атрибутите за един файл, и set flat-атър, която реално се използва за сетване. Това, което преди малко се опитах да ви покажа, ама явно не съм си махнал... А, може би... Какво беше? Атър? Значи, User hex actor. Хоп. Така, и сега set. О, то в tune2fs това. Tune2fs -ob. И дай после го направим, това ще ви покажем. Направо тия почва с процесите. Служаваме нататък. Така, много бързо отклонение. Не знам дали ви каза, внесъл си някакви стикери тук днеска, може после мините да вземете стикери. Колко иска? Да. Имаме твърде много стикери в офиса, време да се отървя на тях. Също така, след лекциите ходим да пием бира, е тук на ъгъла в едно заведение. Не знам как се казва, май никой не знае. Нещо такова, заповядайте, си говорим на каквато тема решите. Така, днеска ще си говорим за процеси, за това откъде идват децата, ще убиваме разни деца, родители, така нататък. Какво е процес? В Linux процесите са най-накратко някаква програмка, която вие изпълнявате. Процесите в кърнела се идентифицират една структура, която има много полета, сред които е и едно число, което е уникален идентификатор на дадения процес. Това се казва PIT. Днеска научих ще казвам думата PIT най-вероятно. Process ID-то. Предния път не си ви показахме някакви process ID-та. Ето който прави пред всеки процес. Това е една команда, за която ще говоря след малко. Има едно номерче. Като някой спомня ли си, какъв пит има инита? Това, от което се пускат всички останали процеси. Нула. Някой друг? Едно. Точно така. Като стигнем до 10. Да. Едно е. Точно така. Процесите в... понеже в първата, може би втората лекция, може да каза, че има много ясно разделение в Linux между това какво може да прави ядрото, вашия kernel, и това какво могат да правят юзерите. И така наречените user space и kernel space. Процесите може да разделим на три групи. Процеси, които се изпълняват в областта на кърнала.
това са някакви неща, които май никога не пътим за спейса. Има някакви интерфейси, през които... Нека да приемем, че е така за се. Да, да приемем, че е така. Никакви пъти юзър. Да. Има някакви неща, които вие като юзър изпълнявате в юзър спейса и тези неща под дървото на процесите, винаги ако го последите, за тутините. И имаме някакви неща, които се изпълняват от guest в операционната система, ако операционната система поддържа въобще guest логин. Може да се включат? Да, по-добре се включат, защото през живота си не съм се логвал като guest даже. Гест не го обяснявам. Okay. Аз по-скоро искам да направим разделението между kernel space и user space. Ние слагаме една чертичка точно между двата реда, kernel и user. Идеята е, че паметта на една машина винаги разделяте на точно две части. Тази, която единствено kernel пипа, и тази, която е дадена на user space, той да пипа по някакъв начин. Това е основното разделение, което трябва да ви интересува между kernel space и user space. Каква част от паметта, с какви инструкции на процеса може да достъпвате в any given time. Съответно, тук имаме три различни неща. Защо? Защото user space, който тук не знае какво е segmentation fault. Не, има, намират се. Всеки fault е ситуация, когато един процес се опитва да достъпи памет на друг процес обикновено. Или памет, която изобщо не е в неговия memory range. В тази ситуация кърнелът казва и без майката няма да взема аз като той културно казва segmentation fault. Сегментацията на процесите е нарушена и по тази причина процесът умира. Бива убит. Така, кърнелът може да достъпи абсолютно всичката памет на машината по всяко едно време. Това не означава, че го прави. Кърнелът достъпва памет на машината, която може да е локирана за драйвер. Примерно, мрежовия драйвер получава пакет от LAN картата, LAN картата го е сложила в паметта и правим DMA. Nowadays не правим DMA, но да кажем правим DMA и казваме, окей, тя ми е тая памет да взема, да се обработя. При което кърнела достъпва памет, която е на драйвера. Да локира не за драйвера, драйвера си го представлете като отделна програмка. Съответно, кърнелът си достъпва тази памет. И от там нататък user space няма достъп до тази памет, защото тази памет е на кърнелът. Ако user space иска да достъпи директно нещо на драйвера, тя да мине задължително през кърнелът и да му каже дай ми нещо от драйвера. Не може да достъпи директно паметта, защото не е в неговия memory регион. Геста има трик тук. В зависимост на какво точно се опитва да прави, може едновременно да бъде user space процес и в същия момент partially по средата между кърнела и юзера. Защо partially? Защото guest процеса може да има достъп до някои определени инструкции на процесора, които нормален user space процес няма. Да? Тоест той пак трябва да пита кърнела за информация. Да, за доста от нещата, но има неща, които може директно, примерно драйверите да са му дали възможност драйвери, представи си мрежова карта, представи си видеокарта, представи си USB девайс. Драйвера да му е дал някакъв memory регион, в който може да пише. И да се очаква, нали, че kernel може да се справи с проблемни неща, които това тук guest процес може да направи. Guest процесите са по-привилегировани процеси, отколкото user процесите, защото имат достъп до части от kernel space паметта, директно. Но не създава ли security kernel? Създава, но... Има хардуерен едно нещо, което се нарича security rings в процесорите, които дефинират не точно кой level си ти и базирано в кой security rings си, в случая на guest. Не, минус едно ли беше kernel? Нула. Не, това не беше user space. Не, колкото по-нагоре си, толкова по-малко привилегирован си. Колкото по-високо е ring level, толкова по-малко привилегирован си. Не ги помня. Нула е kernel, а user space е едно. Да, добре. Идеята тук е, че са различни числа. И за всяко едно число имате възможност да достъпите определена памет, която е маркирана за kernel за user space. И базирано на това разделение, memory manager на процесора знае дали имате право да достъпите паметта или не. Това е основната част. Да. Това означава, че рута не може и рута даже да достъпи kernel. Рута също не достъпва kernel директно. Рута обаче е тарикат. И може да каже на кърнела, заради ми е тази допълнителна програма, тип модул. От тази нататък, точно едно време, така работиха root exploit-ите.
Ето са. Така. Още нещо? Не. Още нещо? Добре. Така. В Linux имаме три типа процеси, които... Имаме три типа процеси според това как се изпълняват. Сега, тук махам вече страничката и преминаваме на малко демо. Сега, това, което ви показваме тук, сега ще обясня какво прави точно PS командата и как го изкарваме това нещо. Виждате как има едно ASCII дърво, с което може да видите кой процес откъде излиза. В горните части на дървото са родителите, като отдолу всеки родител може да има някакви деца. Това си има предвид, ако сеш чайна lecture notes под descendant, понеже това не е Linux термин технологически. Да. Имаме child и parents. Знаете ли какво е fork, fork exec? Да, закръпаем между fork и exec. Да, да, по-добре ти обясни fork и fork exec. Как? Създаването на процес е магията тук. Това си обсъждаме в колата точно. Програмата, която вие стартирате, вие не я стартирате. Реално, примерно под Windows, да, откликвате върху нещо, някаква иконка. Обаче този, който я стартира, е вече друга програма. Т.е. това, което вие имате като Windows Manager, примерно, да кажем Windows Explorer, отивате, влизате в някаква папка, цъкате върху някаква екзе два пъти и то стартира една програма. Не така. Това, което ви дава възможност да цъкнете върху екзето, е Windows Explorer, не така, защото той ви листва програмите. Обаче, реално Windows Explorer стартира вашата програма, а не вие с дабл кликването си, разбирате ли? Реално вие не сте отишли да прочетете вие байтчетата на програмата и да я заредите в паметта. Някой друг прави това нещо за вас. В случая Windows Explorer взима тази програмка и я заредите в паметта. След като я зареди, имате два варианта. Програмата да продължи да си седи на екрана ви или програмата тя да си пусне допълнително някаква друга програмка. Сега, действието дали вие изпълнявате нова програмка в програмата, се нарича форкване, а действието замяна на текущата програма, която аз съм стартирал с нова, е exec. Тоест, в случая имате една програма Windows Explorer, която когато стартира, да кажем StarCraft, това, което се случва е, че вие зареждате StarCraft в паметта, обаче Windows Explorer преди това е направил нов процес, в който той е заредил тая програма. След което, ако екзекваме, реално той си изтрива собствената памет и оставя StarCraft да работи. Ако форкваме, реално той спира екзекюшена си до там, където е стигнал и новия процес продължава само от там нататък, т.е. StarCraft ни става дете на Windows Explorer. Това стана ли ясно? Не. Добре, тогава минаваме на по-технически термини, за да стане по-просто. Имате имате 10 реда нещо. Може да направо е тук, така да го покажем. Имаме една програмка, която изпълнява fork, но до тук първоначално е направила int и равно на 10, примерно. И тук изпълняваме fork. След което имаме вече, след изпълнението на fork, имаме вече два процеса. Този процес тук е бил с pid 80, а този тук става 81. Тоест, сега това, което ни се случва е, че след този ред, който е... Така, след пети ред, ние вече имаме две програми. Първата програма, 80, има тези до пети ред кода. Разбирате ли? След пети ред вече имаме втора програма, която е копия на това, което имаме до пети ред на програмата. Но това копие е с нов процес идентификатор. Така, каквото ще се случи от тук нататък, след шести ред нататък, вече трябва да имаме два отделни флоа за екзекюшън. Тоест, fork в едната програма, там където е pit 80, си продължава и може да направи примерно... защо PHP? Така, само че това ще умръдна малко по-надясно. Print BBB. След което тук имаме print CCC, а тук имаме exit 0. Така,
Каква е разликата? Бифорка и тук е така. Това, което се случва е, че процес 81 има абсолютно същата памет като процес 80. Абсолютно същата памет, едно към едно. Форк продължава и се изпълнява някакви командички, т.е. процес 70 продължава и се изпълнява някакви командички, процес 71 други команди, различни. В случая и се вижда не, че са различни командите. Но процес 81 има копия на цялата памет до ред 5. Съответно, ако е тук е така, вместо този ред направим print i и тук направим print i, ще получим една стойност 10 от двете команди. Обаче, ако тук сме направили i плюс равно на 10 примерно, а пък тук направим само i плюс плюс, това, което ще получим е, че в програма 80, тук ще имаме print 20, а тук ще имаме print 11. Ясно? Сега това е fork. Ако вместо fork, тук и така направим exec. Сега, exec трябва да разберете, че той има 6-7 варианта, няма да задълбавам в тях. Взимаме generic варианта на exec. Изпълняваме exec. Това, което се случва е, че от 5-ти ред нататък програма 80 си остава програма 80, нямаме нова програма 81. Зареждаме тази програма, ако това не е кода на новата програма, StarCraft-а ни, зареждаме го и го слагаме тук. Изтриваме всичко, което имаме в паметта преди 5-ти ред. Махаме. Нямаме вече тази информация, нямаме стойности. И тогава, ако принтнеме и тук е така, и тъй като нямаме инициализация, не, това веднага ще гръмне, да кажем, че имаме инициализация на двете. Тоест, и равно на 10 ни се случва и в двата случая. Ето тук. Ако имаме този тип код, реално това, което ни е 81, ще бъде продължението на 80. Нямаме нов процес. В текущия процес се случва съответното нещо. Взимаме, запазваме си процес identifier и си подменяме абсолютно цялата памет на процеса, зареждаме нов процес и започваме от началото на новата програма. Така стана ли аз? Да. Останалата част от процеса изтрива ли се? Останалата част от процеса, с изключение на някои неща, които се унаследяват винаги между процесите, изчезва. Тоест паметта на програмата, като локал променливи, дейта на самата програма, в паметта тя изчезва и не е достъпна при exec. При fork имате копия. Като няма да обясняваме сега копия на лайк и така нататък. Слушам? За Linux също ли? За Linux? Аз обяснявах Linux, под Windows е по-различно малко, защото там това не гледам. Да? Свърнал примера с StarCraft. Пускаме си StarCraft под Windows за пръв път и искаме да се стартира онлайн конфиг, който конфигурира някакви неща, след това той прави exec. Да. Да. Тоест не е по-фиг. По-сложно от това с лайна, защото ти лайнът е емулатор, в емулатора стартираш друга програма, а другата програма реално стартира StarCraft. Чисто визуално реално излиза там един дявол, който е с някаква конфигурация, след което тя стартира това нещо и може да си представя, че тази конфигурация... 4-5 форка преди да се стигне до екзека на StarCraft. Да, но в някакъв момент това екзек със сигурност. Да, правиш екзек в някакъв момент, това че е много нататък. Да? Това е за помогна, ама... При fork, функцията fork във всеки един програмен език връща две неща. В парента, това, който създава форка, връща процеса едито на новия процес. Върни на това, което беше. Така. В парент процеса ще върне процеса еди 81. А в чат процеса тази функция ще върне 0. Тоест, ние това, което гледаме, ако има някаква променлива е тук и така на fork, ако тук принтнеш А и тук принтнеш А, това, което видиш в процес 80, ще бъде стойност 81, а в процес 81 ще видиш стойност 0. Това е. След exec няма нов пит, това е идеята, че ти запазваш процеса едито. А, процеса на 70 до обвързани ли са? Т.е. 80 умре, 81 ще умре или да не са? Не, не са обвързани по този начин. Митко след малко ще обяснява parent child relationship, не така? Да. Добре. Сори. Да. Колко може да правим по този изследване? Колко? Колко може да правим? Колкото свободна памет имаш на машината? Питват. Какво? Или питват. Пи,
или пидовете, което свърши първо. Да, но в повечето случаи паметта се свършва преди пидовете. Значи, стари линукси, разбирайте, 2.6 кърнели, пидовете са им 16 битово число, съответно много бързо могат да свършат всичките. По-новите линукси пидовете 32 битово число, така че докато по дефолт, по дефолт пак са шот. Пак са шот, обаче ще си продължи. Да. 4 милиарда е нещо такова. Unsigned int. И просто проблема е, че за всеки един процес имате една структурка в къде, дето тя заема памет и не дори абсолютно нищо не е този процес. Той ще заема памет и тази памет ще свърши преди да може да стигнете лимита на процеси. Други въпроси имаше някакви? За към тебе да ви зададе въпрос. Така, ми продължаваме нататък. Така. Това, което виждаме реално, вече най-вероятно може да си обясните по-добре отпута на тази команда, е това как имаме някакъв parent, от който сме стартирали някакво друго програмче, с чия баш. От което сме стартирали някакво друго програмче, с чия баш минуси, не знам какво си правил. Но... след което от този баш сме се логнали като юзера Hackman, след което сме екзекютнали още един баш и след това сме започнали да записваме видеото, което в момент, което ще гледате в бъдещето. Сега обаче тези процеси очевидно ние сме се логнали в момента някакъв терминал и в момента Мури най-вероятно има само един работещ терминал на машината си. И тук е момента да говорим за foreground и background процеси. В Bash има един build link, който се казва sleep. И както най-вероятно си представите много добре, sleep просто слипва за ето това число секунди. И сега ако аз искам поради някаква причина да слипна или да изпълня някакво програмче, което поради някаква причина чака, прави нещо, смята, бави се по някакъв начин, аз не мога да използвам този терминал. И Ctrl-C ще спре изпълнението на това, което тук ще направих. Но Мури, как се отваря още един терминал? Ctrl-Shift. И после как сменям? Това е от сетингите, го служи на презентейшн. Окей. Как сменям на предния? Shift ме дава надясно. Само да обясня, реално вие, когато пускате това процес и натискате Ctrl-C, колко от вас знаят какво е Ctrl-C? Значи, когато си пуснете, проблема е, че повечето хора, които са работили цял живот с Windows, не са пипали терминал и Ctrl и C за повечето от тях значи копиране на текст. Окей, процесите в Linux, начинът да ги управлявате с неща, които се наричат сигнали. Ctrl и C е един много бърз билтин във вашия терминал, да изпратите сигнал, който казва на процеса, който в момента е в foreground, т.е. който в момента се изпълнява на вашия терминал, да го интеръпне. Т.е. му казва, приключи изпълнението. Ctrl C не винаги може да сработи. Почти съм сигурен, че има процеси, които имплементират вашия процес, вашето програмче, както казахме, то си, вие можете да общувате с него с някакви сигнали, то може да се имплементира custom handler за тези сигнали, което доста обърква цялата работа. Също така, поради твърде голям ресурс юзич, може въобще този интерруп да му отнеме някакво време да стигне до вашето програмче и така нататък. Но Ctrl и C общето за сега трябва да знаете, че праща някакъв интерупт. Ако аз изпълня каквото и да е и подавам Ctrl и C, виждате, че пак се връщаме в нашия терминал. Вече не сме в скопа на екзекюшън на това, което сме пуснали преди малко. Окей? Така, да? Абе, до Ctrl C и Ctrl D, каква е разликата? Ctrl и D прави просто екзит. Ctrl и D затваря цялата сесия на терминала, който в момента имаш. Или ако си в някакъв subshell, тъй като преди малко видя как от shell може да пуснеш shell, Ctrl D просто прави екзит. И те връща на себащия се едно в йерархията. Ctrl и D праща ент офлайн. Ако го напишеш на терминал, терминал е екзит. Да. Което ефективно е екзит. Дай ме горе ентер. И натисни Ctrl и D. Реално нищо не се случва. Защото Ctrl и D не е билтин в баш да изпраща сигнал, а Ctrl и D е точно това, което каза Краси. Изпращаме един чарактер, който е ент офлайн чарактер. Да, което когато си в баш се интерпретира като екзит и в много други места. Защото това не мисля, че има стандарт за това, но има ли? Окей. Супер. Супер, окей. Да, но в вашия Linux има някакви неща, които се прави по бизнес стандарт, по POSIX и така. Може сигнал, който се изпраща Ctrl-D. Интерът, SIG, което като число е. Какво ще е L? L2. 2. SIG INT. Ще ги обясни някой от тези сигнали. Абсолютно, да, добре, някой може. Така,
имаме нещо, което ни взема работната среда. Ще да питаш нещо или просто подпираш? Добре, окей. Okay. Така. Вземем работната среда, не може да направим нищо. Каква опция имаме? Имаме един built-in друг в Bash, който ни позволява да пуснем това нещо в бекграунда. Копеле. Ето. Ето. Когато слушате някакво амперсанче, Bash знае, че това нещо трябва да бъде изпълнено в бекграунда, т.е. да бъде да не взема вашия контролен терминал. Когато изпълня това нещо, получавам следния output. Получавам едно номерче. Някой сеща се какво е това? Преди малко говорихме. Точно така. Получавате просто сет на това, което се е изпащано. И сега ако проверим пак, пак 3, ще видим тук някъде, че имаме... Ето ме тук. Най-долу беше. Еми добре, не го видях. Така. В момента върви някакъв слип. И над този слип има някакъв логин като... Рут ли си в момента? Да. Така, окей. Okay. Някакъв логин като рут и най-отгоре виждаме, пак изпълня някакъв баш и нашия терминал. И сега... Супер, имаме някакво програмче и пуснахме го в бекграунда, може да се използваме от много терминала, обаче в някакъв момент може да искаме да се върнем към SAT. Извинете, забравя да ви кажа нещо много важно. Тук що, знаете ли какво е SATADIN и SATADOUT? SATADIN, SATADOUT, SATADIN. Супер. Има ли някой, който не го знае, защото това ни трябва, за да може да обясним от тук нататък, да дигне ръка. Прекрасно. Продължаваме. Така, когато процесите работят в foreground-а, SATADOUT-а им е атачнат към вашия терминал, т.е. вие виждате output на тази програма. Когато процесите работят в бекграунда, нека приемем, че техният SATADOUT е disattached от този терминал. SATADIN. SATADIN, точно така. Е, сега ще покажа SATADOUT-а как не е. Но имаме друг bash built-in, който се казва Jobs. Когато видим Jobs, може да видим като юзър, като който сме логнати в момента, в тази сесия, която сме в момента, не в цялата система, всичките неща, които работят в бекграунд, може да видим какво сме пуснали. Тук виждаме слипа, който преди малко пуснахме. Пусни един слип 666. Да, ще го направя, само секунда. Това, което Мури каза, е страхотна идея, за да може да видим какво правят това първото число, което преди малко ви казах. Сега ще пуснем още един слип 666 и ще го пуснем отново в бекграунда, да. С амперсанчето. Така. PS. IXF. И този върши работа. Както и да. Просто да видите, че двата са, и двата са чадове на един и същ процес тук. Но това е важното нещо, което се трябва. И имат различни пидове. Да. Може да покажеш с кои аргументи за PS? AXF. AXF. Няма значение в момента. Както и да. С Jobs може да видим какво сме диспачнали в момента в бекграунда. Виждаме, че и двете неща в момента вървят. Тоест в момента имаме два баша, които слипват просто. Сега, едно и две е просто някакъв ордер, за да можем да в този ред да ги върнем в форграунда или да ги пратим обратно в бекграунда. Плюса е последното нещо, което сме пратили в бекграунда. А минусът е предпоследното. Сега, до ден днешен не знам защо има минус реално. Това, което може да направите е да използвате минуса вместо ета единичка или вместо пида. Не знам защо има две неща, за мен никога не е било логично това. Но последното, предпоследното нещо. Ако направим трети, няма нещо. Направим трети. Това е последното нещо, това е предпоследното и това е първото. В обратен ред. Така. И имаме други две командички, които се казват FG от foreground и BG от background. И сега ако просто напиша foreground, foreground без да направите никакви аргументи, взима последното нещо, което сте ръннали, т.е. това, което е индикирано с плюса, и ви атачва към него. И сега пак отново стоим и чакаме. Можем да изпратим на това нещо един сигнал. В първата и втората лекция някой пита какво прави Ctrl и Z. Което просто спира екзекюшена на това, обаче не го убива. Не работи като интерупта. Ctrl Z е SIG. Ще ви върна на тиганите. SIG STOP. Дай ми това тиганите да го обясня. Значи имате... Кони тиганите? Какво ти? Да, тенджера в купона. Не казахме, че къдно е нашата печка. Ще ви върна пак там. Имате една тенджера в купона в момента. В момента, в който направите Ctrl Z и по-точно изпратите Kill Stop на даден процес, къде да знае, че този процес е вашата тенджера, маха го от контрола и тази тенджера реално не се пече. Яденето не се пече. Но тенджерата все още е там. Да. Тя е просто отстрани на печката, но не е на контрола. Съответно, не се свършва работата, за която сме я сложили първоначално. Това е спирането на един процес. След това, като дадем Kill Cont,
което е continue, реално кърнала каза, да, тая тенджера и да служим обратно на горещия купол. И продължаваме от там, къде сме стигнали. Не, с готвенето не е баш така, но на практика с кърнала е така. Да, абсолютно. Сега, ако видим отново Jobs, виждаме това, което преди малко... А? Въпрос не взяне. Нещо се случва, когато за първи път напишем команда на сам персона. В смисъл, тя просто се започва, обаче не се изпълнява в екран. Или се изпълнява. Не. То ще ви го покажа точно това е сега една запитание. По дефолт, ако просто пуснете нещо с амперсанс, то започва екзекюшен и бива диспачното в бекграунда. Не се прави нещо спряно, което след това ние трябва да пуснем с continue. Само ако с Ctrl-Z тогава един се ползва. Ако или с Ctrl-Z не е ли начин да му платиш стоп, но да. Ако това по някакъв начин е получило сигнал стоп, след това трябва да кажеш continue. Да? Да, абсолютно. Абсолютно. Сега в момента имаме в Jobs, имаме нещо, което е спряно, имаме две неща, които работят. И това, което мога да направя е да кажа foreground процент и да си избера първо на едно. Едно не е маркирано по никакъв начин и аз ще му кажа foreground първия. И това би трябвало да ни върне на след 10 000. Окей? Okay? Така, спираме след 10 000, при което вече в Jobs имаме две неща, които са спрени. Забележете, че няма значение дали са спрени или не, ключото и минусчето винаги вървят според това, с кой сте интерактували в foreground-а. Няма значение дали сте го спрели или сте му платили някакъв друг сигнал. Ако този процес още съществува, несъщност това дали се изпълнява в момента, ключото винаги е напред последния. И сега... Как е нещата технически ръмът в бъдам, нали? Не, сега обясняваме. Тези, които са стопнати, реално са тенджери отстрани на печката, те ръмат. Но този, който е running 2, в момента работи. Това работи за 6 секунди, не, това са секунди. 66666 секунди, което е много, много време. Да? Альтернативата е на пацанчо. Не, смисъл, това е процес, който на бегалско пуснали, включили сме на него и пак искаме да включим бегал. Да, сега ще покажа това нещо. Ама трябва да се радва незадължително, смисъл, не мога да контрол взе, после да го пусне пак. И ти няма как. Веднъж, когато си върнал контролен терминал, т.е. не тук, и тия три процеса ти ги виждаш, но не интерактуваш с нито един от тях в момента, ти вече си друг процес. Съответно, по някакъв начин трябва да се свържиш с тях. Тоест, клавиатурата, която пише, няма клавишна комбинация, която директно да изпрати на някои от тези трите някакъв сигнал директно. Трябва ти да напишеш някаква команда, която виждам, че тръгва да показва Митко. Да. Както казахме преди малко, вече имаме две неща, които са спрени. Kill, между другото, не знам да споменахме, независимо от името си, се използва за това да изпратите някои от сигналите, които тук що казахме, на даден процес. По дефолт, кила прави секинд? Да. Нещо от сок. Да, секинд. Защото е кил в крайна сметка и трябва да килва. Да, по дефолт прави това. Но ето към може да изкараме от тази табличка, която с минус L, с едно минус лист може да видим. Може да видим, че искаме да направим continuation на изпълнението на този процес. И номерчето е 18. И може да кажем... само секунда... Виждаме, че всеки от тези слипа е асоцииран с друг бит. И съответно този, който слипа, баш който слипа 10 000 секунди в момента, питчето му е 40-30, нали така? Нашата теория бихме могли да кажем на 40-30, кило минус 18 и пращаме пида. Сега ако рънем отново Jobs, ще видим, че слип 10 000 вече отново е рънинг. Ако не искаме да търсим пида, можем да използваме информацията, която имаме в Jobs, по същия начин, по който го върнахме на foreground, му кажем просто kill минус 18%, 3, понеже това в момента не е спряно. И виждаме, че и трите отново са running. Спри един. Да спрем един? Да. Тотално да го спра. Стоп, kill 100. Kill 100. Така, Jobs? Така, първо видяхте, че като натиснахте Enter, баш ви каза, бе, то мой чайлд го спряха, някой му изпрати сигнал да спре и той спря. И второ, сега отговора на твоя въпрос е какво трябва да направим там, за да можем да
рънем някои от тия процеси в бекграунд. Да, да, окей. Бъга без аргументи отново ще ви вземе последния, в случая той е stopped, обаче бъга по дефолт просто ще го пусне отново. Така, това е само kill-count. Абсолютно. Ако вземете просто, ако направите background и използвате процентче или използвате анотацията с ключито, това просто му плаща continue. Тоест, плаща го в бекграунда, но той продължава своята работа. Така, тия слипове са страхотни, обаче тези слипове не направят нищо в момента. Това, което иска да ви покажа е... Какво? Току-що стартира нов процес с нов бит, като написа background за процес, който вече беше убит. Не, той не беше убит, беше паузиран. Да. Q-stop му пратихме, което е essentially control Z. А, добре. Това е, което сме направили. Така, в момента няма никакви running jobs. Сега нека вземем нещо, което работи продължително време. Примерно ще направим един пинг и ще го направим да принти през 5 секунди. И пингваме google.com през 5 секунди. И сега това нещо е страхотно, обаче аз не мога да се използвам отново терминала. Това, което правим, хоп, Ctrl Z, jobs, и виждаме, че този пинг спряхме, защото напихме Ctrl Z, обаче този пинг е в бекграунд. Сега нека го положим, нека му кажем бъга. И аз мога да се използвам терминала, обаче виждате, че на всеки 5 секунди в моят терминал аз ще получавам output от пинга, който съм пуснал преди малко. Който, ето го. Аз още мога да пиша някакви команди. Мога да правя някакви неща, обаче на всеки 5 секунди получавам аутпута от този процес, който върви в бекграунда. Пусни сега пинг до 1-1-1. Без 4. Добре. Ето това, когато имате процес на бекграунд, нека да се подавате на терминал. Добре, сега сме хитри. Не е вярно, просто пикът се затворен очи. Строт, не бъде пишу. Докъде искаш да е на... Едно, едно. Така. Пускаме го в бекграунда. Така и след това... Jobs. И пускаме в форграунда процент... Пускаме в бекграунда процент 1. В момента аз мога да използвам отново своя терминал. Обаче, през известно време имате output. На всяка четвърта, на всяка пета секунда получавам output от пинга ми до 1-1-1-1 и до google.com. Което е annoying as fuck. Не знам защо бихте искали да направите това нещо. Нали, винаги може да редиректните output-а, тъй като това е отделно... Това ще го говорим после на паша. А, така ли? Да, няма смисъл. Да, окей, добре, манатъл. За това ви трябва най-вече, когато искате да изпълните няколко команди, аутпута им от всичките команди да излезе на терминал или на един терминал, да го гледате в момента. А в повечето случаи не искате да го правите. Има случаи, когато си е валиден казус. Така, имаме и трета форма на изпълнение, за която споменах предния път, когато говоря за SystemD. Можете да имате процес, който по абсолютно никакъв начин не интерактва с вашия терминал и в една продължителна форма на изпълнение. Има някои неща, които не искаме да изпълняваме за малко в бекграунда или да се атачваме към тях някога в форграунда. И те сказват демони. Демони или сервисес, услуги. По-скоро вече систем ден наричат със сервисес. Някакво... Да. Да? Може ли да кажем за случая, в който, примерно, се сетваме към нашата машина, нашия сервер някъде си и пръвнаме някакъв процес и искаме да го махнем от нашия юзър, с който сме преднали, да продължи изпълнението след като ни се махнем от машината. Защото реално може този процес да се изпълнява 2 часа. Абсолютно. Точно за това говоря в момента. Много добър въпрос. Мога ги хвърля и бомбон. Казахме, че всеки процес има някакъв перът. Когато вие сте логнати някъде и имате някаква баш сесия, която преди това минава през SSH демон, както и да е, имате някаква баш сесия и пускате някакъв процес. Когато... Тук не съм много сигурен какво става, честно казвам, защото зависи. Зависи какво си пуснал. Сега, разликата между бекграунд процес и демон процес е най-вече това какво имате отворено. Бекграунд процеса може да има сътъдин, сътъдаут, закачен към терминал, а сътъдина да не е закачен към терминал, но той е на бекграунд. Както видяхме пинговете преди малко, те са на бекграунд. Обаче сътъдаута им излиза на нашия терминал.
ние можем да си затворим и CTD Alta и CTD LR на нашия процес и той все още ще бъде background процес за нас. Причината е, че този процес е закачен към нашия терминал. Закачен от гледна точка на това, дай един PS. Закачен от гледна точка на ето и това нещо е тук. PS в момента е закачен към терминала, от който е бил изпълнен SUI тук. Е, това ни е проблема. Трябва този процес да се явява на същото ниво, както е примерно в XFC Volume D. Ей, тук е така. Как се случва това нещо? Тук има една магия, която се дефинира от POSIX стандарта. Трябва да станем session leader. Да сме си лидери на нашата си сесия. Тогава, ако контролинг терминала ни, който ни е стартирал, в случая ако този процес е тук SUP, умре и ние сме session leader, тъй като ние не сме свързани с SUP по никакъв начин, не е с тази команда, няма да имаме проблеми, командата ни ще продължи. Обаче, ако контролинг терминала ни изчезне, т.е. тази команда SU изчезне, в случая ти си, приеми, че SU-то ти тук е SSH сесията ти, ти си затвориш този процес, който ти е SSH сесията и ще оставиш само PS-а, да, да кажем, че не е PS-а, ами някакъв слип 10 000, няма значение. Оставиш си само долния процес. В момента, в който долния процес реши да напише едно битче на CTDL или на CTDL, ще изгърми, защото няма такъв терминал, с който да работи, защото той е бил затворен с бащиния процес. И в този момент процесът ще умре. Тоест, този процес, който си стартирал през SSH, той е background процес, освен ако, когато си го стартирал, програмата, самата програма, не изпълнява едно магическо нещо, което е да стане собствен лидер на сесията си. Тоест, трябва да затвориш сета да out, сета да error, сета да in и освен това трябва да направиш set sit. Освен това трябва какво? Да направиш set sit. Това, това е си функцията, която трябва да изпълниш. Как се пише? Set sit. Set sit. Напиши ман set sit. Може. Това. Сега, две. Не, не е много. Това е имам да ми. Си функцията. Казвам за си функция, защото всички програмни езици имплементират това, имат някаква set sit функция. А NoHub по това начин не работи? Кое? NoHub? Не. NoHub си създава NoHub командата си изпълнява set sit и ти закача и ти изпълнява твоята команда под него си. Съответно ти когато пишеш на CTDL, CTDL и така нататък, той ги приема и ги емулира и ги просто ги отваря към DevNode. Реално. Дава ти терминал, на който можеш да се закачиш и програмата ти да продължи. Но това все още е background процес. Да, ако SU-то е директно CTDL-та, какво става? Какво ако SU-то е директно CTDL-та? Няма никакво значение. На къде трябва да е директно? Техно? Не. Проблема идва само когато ти пишеш към нещо, което не съществува. Тоест, то background процес няма да се различава от демон процес по никакъв начин до момента, в който не направи нещо, което ще направи да накара да спре. Докато демон процеса няма тия side effects и не зависи, няма parent child relationship с парента си, защото той самия е парент за последващи процеси. Не, той може никога да не стартира процес, но сам за себе си това session leader. Но все пак е child на init-а. Да. Това е важно. Става child на init-а само като завършва. Ако е session leader, винаги е под init-а, в контекста на init-а. Yes. Така, дай на го. Дай на сега. Къде ти е page down-а? Точно над... Няма значение, стигнах. Колко от тези са чадра на инито? Е, добре, сега преебаваш ман тук. Аз говорех за друг... Добре, както и да, както и да, както и да. Така. Докъде бяхме стигнали преди да се отпресим с това? За какво говорим? Началото е relationship, бъга, обясни... Бъга, говорихме за бъга. Бъгата, как го показах. Да, говорихме за бъга. Да, приключих с джобата. Нататък следващо. Така. Не, чакай малко. Искам само да върши още нещо преди почивката. Да. Оттап тук да видиш в това, бе. Да, да. Да, говорихме си за демони. Демоните не са асоциирани по никакъв начин с един контролен терминал.
те са затворили своите, да им са дал и просто работят. Те имате операт продължително в системата, може да чакат за някакъв евент, може да имат някакъв луп и в този луп да проверят за някакъв кондишън и базиран на този кондишън да правят някакви неща. Предния път споменах, че задължително ако ползвате систем, де ще имате много, много делони, които следят за някакви неща и правят някакви неща във вашата система. Процесът на demonizing е доста пипкъв. Ако винаги, когато правите демони, трябва да се подсигурите, че те правят доста набой неща, за да са коректни в своето изпълнение. Тоест, обикновено не е достатъчно просто да зашиеш ноу хъп и да изпълниш нещо в бекграунда. Има си обикновено стандарт, по който се demonizва дадена програма. Така, и може би последното нещо, което искам да кажа преди да излизам в почивката, разликата между процес и thread. Предполагам сте, учили сте някакво паралелно програмиране, асинхронно, знаете какво е thread? Треда е общото най-ниската степен на абстракция, от която Linux Scheduler разбира. Scheduler говори за това, което избира в кой момент вашата операционна система какво да се изпълнява, т.е. за какво да бъде заделено ресурси. Истинският паралелизъм, в чистен смисъл на думата паралелизъм, се изпълнява едно в едно между мапинга на това колко физически ядра имате вие и колко неща може да изпълните наистина паралелно. Всичко останало е измама само за вас и абстракция като програмисти и справи един контекст switching между това какво в момента изпълнява. Ако имате 4 ядра и изпълните 4000 програми, това ще има постоянен контекст switching в зависимост от това в момента кой процес или thread чака за някаква информация и процесора и скеджура в кърнала сами избират на кой от тези процеси да дадат някакво процесорно време, което е доста сложна информация. Но в контекста на Linux процесите, хората в последните 20-30 години, откакто има Linux, са се постарали да бъдат много добре изолирани от към памет. Комуникацията между процеси, понеже тук ще казва, че са изолирани, ако искате да комуникирате от един с друг процес, се случва по едни predefined механизми, които са secure и ще говорим с тях в края на лекцията. Кой е разликата, в която сме писали в keynote-а между процеси и тредове, тъй като и двете казахме, че са самостоятелни форми на execution, е, че тредовете шерват някакъв memory space. Тъй като процесите имат изолирано парче от паметта и не могат да правят някакви неща извън него, понеже това би било доста проблематично поради някакви учебни причини. В контекст на един процес, вие може да пуснете няколко треда, с които после скеджура се оправя, базирано на това какво реквестват, какво изпълнявате и така нататък. Тези тредове в контекста на процеса са в един memory space, но процесите по-отделно са в отделен. Процесите имат отделни идентификатори, които се наричат PID, тредовете шерват PID-а на процеса, което между другото май преди... Имат си трета ID-та. Да, да. Преди май 2.6 не е било точно така с тредовете, май не са шервали с процеса... Шервали се, просто не са виждал. Окей, супер. Така, и процеса ви има един или повече тредове. Тъй като скеджуера в повечето ситуации работи в контекста на thread, тъй като в структурата, която ви казах, която описва тези процеси, има и част, която описва кои тредове са сайнати на даден процес, тъй като това просто трябва за някаква информация на кога дам ресурси и така нататък, процесите винаги имат поне един thread на execution. За друго не се сещам, ако имате нещо да добавите, без да навлизам в някакви сериозни подробности. Някои въпроси за разликата между процес и thread. С fork създаваме нови процеси. С exec текущия процес се сменя програмата, която се изпълнява. Текущото просто седи. При тредовете в текущия процес се създава паралелен execution, което е проблематично от една точка на синхронизация. Но това е разликата между трите неща. Execution, exec подменя текущото binary, с което работят текущите институции, които трябва да изпълнява процесора. Fork създава нов процес, копира текущия процес, текущото мемори на текущия процес в новия и продължава там, където е спрял текущия процес. Тредовете майна звезда. Да, тредовете са доста сериозно, зависят от архитектурата и някакви такива неща. Много често не е в контекста на самата операционна система. Никой няма да ни попита за white threads. Леки тредове. Защо не питате, няма да кажете нататък. Ами, мисля, направим една почивка и после трябва си да продължи с... Окей. Окей. Здравейте, Стикери! И после това да бъдам.